И тази година обръщаме внимание на автомобилите, подготвени от МТМ. Онези от вас, които надолу се дадат предаването, знаят, че МТМ се занимава с тунинг на автомобили Audi. Това тук е RS3. 572 конски сили. След намесата на тунинг майсторите от МТМ, мощността на 2,5-литровия TSI е увеличена до 572 конски сили. Максималният въртящ момент е нараснал на 700 Нм. Това позволява на RS3R да се ускорява от 0 до 100 за 3,5 секунди и да достига максимална скорост 300 км в час. RS5 също е минал под ножа на специалистите от МТМ. Те са създали този модел 532. С наличните 532 конски сили и 700 Нм, получени от 2,9 литровия V6, този RS5R се ускорява от 0 до 100 за 3,6 секунди и достига максимална скорост 280 км в час. В 25 години МТМ доработват автомобили Audi. И може би за това. Тази година в Женева беше докарала това Audi Classic. Всъщност такива автомобили в България все още има много по нашите пътища. Но тук, под предния капак, специалистите на МТМ са направили нещо. И ние сега ще питаме да разберем какво. 2,2-литровия турбомотор на RS2 Classic Estate от 1994 има максимална мощност 315 конски сили. Максималният въртящ момент е 485 Нм. Затова и не е чудно, че старичкото комби с ново сърце се ускорява от 0 до 100 за 5,4 секунди и достига максимална скорост 270 км в час.